Тук ще покажем как се задават отстъпки. За да дефинирате отстъпка, отворете меню Функционални, Отстъпки. Натиснете бутон Нова. В колона Име въведете име на отстъпката. В колона Процентна, ако отстъпката е процентна стойност, маркирайте тази опция. За отстъпка, която е твърда сума, оставете полето немаркирано. Стойност. Въведете стойността за отстъпката в твърда сума или процент. Процентните стойности се въвеждат без знак за процент. Свободно дефиниране. Маркирайте опцията, ако желаете потребителите да могат да променят стойността на отстъпката при начисляване. Минимум. Може да въведете долна граница на отстъпката. Максимум. Може да въведете горна граница на отстъпката. Активна. Маркирайте опцията, за да активирате отстъпката. Ниво на достъп. Тук се определя коя група потребители ще може да използва отстъпката. С това отстъпката е зададена. Повторете стъпките, за да дефинирате всички необходими отстъпки. Във връзка с отстъпките трябва да се има в предвид, че създадената отстъпка може да се изтрие само ако не е била използвана. Сервитьорите трябва да имат предоставена поне първата група права за отстъпки. Така показахме как се създават отстъпки.